Здравейте, машинисти, днес ще ви кажа 5 факта за софийското метро. Да започваме. Номер 1. Първата станция сменила таблото с телевизор не е Люлин или Западен парк, а всъщност крайната станция на линия 2 Витоша още през 2016 година. Номер 2. Най-редките влакове не са реновираните, но всъщност са зелените русичи с черта отгоре. Поръчани са общо 9 зелени русича, и само 3 от тях са с горна зелена черта. Номер 3. Станциите Софийска Света гора и Ломско шосе са построени, защото разстоянието между съседните станции било много дълго. Номер 4. Пак се връщаме до Софийска Света гора. За да смените пероните ви трябват 2 билета. Номер 5. Най-дългото разстояние от една станция до другата е от стадион Васил Левски до Жулио Кюри. Разстоянието е около 2 км. Благодаря за това, че гледахте още едно мое видео. Харесайте, абонирайте се и ако искате да ми помогнете, може да споделите видеото на приятел. Довиждане.